Здравният ни проблем, както всяка зима, нашумелият като супергрип, сега мутация на грип типа разболява все повече хора. При връщането на децата в училище и на възрастните на работа се очакват още повече заболели. Лекарите предупреждават, че човек е заразен от 5 до 7 дни след появата на първите симптоми. Някъде около 90, дори над 90% от доказаните форми на грипен вирус са именно на H3N2, който е именно този вариант на грипа, за който вие в момента говорите. На един човек, който е заразен, който в момента боледува от грип, броят лица, който той може да зарази в този период, докато той самия е заразен, е известно като репродуктивно число на вируса или R0. Средно при грипа то е около 3-4 човека. При този нов вариант на грипа това число е малко по-високо. Колко по-високо? Някъде с около 4,5 до 5, което дава основание на някои епидемиолози да твърдят, че се очаква средно около 20% по-висока заболяемост за сезона.